Когато ти гледаш да си полезен на другите, когато свършиш работата, рано или късно идват и парите и резултатите. Тоест нагласата е полза, стойност за другите. Супер, кажи, има ли такова нещо като умствена нагласа, която трябва да имаме, за да привличаме пари, и каква трябва да бъде тя? Има такова нещо като умствена нагласа. Човек трябва да се стреми към това да свърши работата, да е полезен на другите. Когато ти гледаш да си полезен на другите, когато свършиш работата, рано или късно идват и парите и резултатите. Тоест нагласата е полза, стойност за другите. Даваш полза, да. Това е основната ти нагласа, която помага да привлечеш средства към себе си. Основно нещо, понеже нали, много търговци и брокери на недвижими имоти не гледат, всъщност това е основната мисъл, която трябва да седи в подсъзнанието им. Как да помогна, как да свърша работа, как човека да остане доволен. Помисли си, ако един човек остане доволен, той ще препоръча, ще доведе още клиенти, нали, нещата ще се задвижат, без значение дали на всяка цена си изкарал пари от дадена сделка. Мисля, че е адски важно да наистина се влезе в детайли за това и хората да го осмислят, защото много от брокерите правят, за съжаление, излишни движения в ежедневието си, кухи понякога, буквално, просто защото това е работата и това трябва да правят. Обаче, ако всеки е воден от това, което казваш, дадох ли днес полза и стоеност на този клиент, мисля, че мога да получа. В търговията най-често се случва хората да правят неправилни действия, да се запълват графика с ненужни действия, защото нямат правилно поставени цели и нямат добър план. Тоест хубаво е човек да има ясна цел какво гони, да има план как ще го постигне и да се срочи в извършване на действията, които водят пряко за този план. Всички допълнителни действия и паразитни неща, които така не че трябва да ги свършиш, са извън плана и трябва да ги вършиш по мъждутъците на времето. Някъде по трасето. Да, може да ги вършиш по-сложно. Добре, ти смяташ ли, че въпреки това трябва да има някакви мантри, които трябва да си повтаряш или да имаш определена умствена настройка, за да имаш фокус върху изкарване на пари с цел да постигнеш нещата, които желаеш, а не просто да ги имаш? Има хора, на които това им помага. Хубаво е човек да прецени за себе си и да ги пробва, ако иска, за да прецени дали това му върши работа. Има хора, на които това му помага. Не е задължително човек да прави тези неща, да има някакви мантри, утвърждения и така нататък, но има хора, на които това наистина им помага и да визуализират по-лесно, хора и да, хора, да само внушат, нали, да си вдигат. Да. Принципа на тайната, ако помните този филм. Да. Но е хубаво човек да провери за себе си, помага ли му, върши ли работа, и тогава, ако да, да го използва. Но само на принципа на аз визуализирам пари и те ще дойдат, не стават нещата. Не става. Пробвах си, да. Не съм пробвал, но съм чул за хора, които пробват. Които пробват и не стават. Скъпи приятели, само с визуализация не става.